Колеги, мога да кажа на всички, защото всички, които ме познават, знаят, че съм програмист, знаят, че съм сисадмин, знаят, че съм още няколко неща. Онова, което малко хора знаете, че повече от 10 години се занимавам и с правна материя и ежемесечно в рамките на една организация, която няма да назова, за да не правя реклама, се срещаме с юристи и обсъждаме новостите в правото и касаещото от нас най-вече. Всъщност причината да говоря в момента на тая тема е това, че съм и DPO, т.е. длъжностно лице по защита на данните. Цветелина така много с перце по главата така отгоре-отгоре въргаляше, докато говореше на темата. Каза всичко вярно, абсолютно, само че недостатъчно, според мен. Зато и взех думата. Значи, това е текст от закона, не закона, от регламента. Той казва изрично, че отменяйки предходния документ, който защитаваше личните данни, една директива от 95-та година с номер 46, се преобразува една работна група, постоянно действащ орган, създаден по силата на директивата, там член 29 на директивата, затова я наричат работна група по член 29. Тя също се закрива заедно с директивата, но се създава Европейски борд за защита на данните, който спомена Цветелина. Но позоваванията на документите на работната група според регламента се считат за позовавания на решения на борда, на документи на борда. И за огромно неудоволствие на работещите в информационни системи, които обработват лични данни, а на практика няма такива, които да не обработват и лични данни, на базата на един документ на тая работна група, всеки разработил такава система, веднъж и още по-тежко ударение върху всеки, който ползва такава система. Като ударението пада върху ползващия. Затова разработващите сме така малко, защото повечето от... смисъл малко неглиже го даваме по този въпрос. Повечето от администраторите на лични данни не са наясно с това какво трябва да искат от нас, примерно за една HR система. А истината е, че те трябва да искат от нас доклад от разработчиците, който доказва и документира by device и by default защита на личните данни. И още една дума само. Защита на личните данни не е нещо техническо. Това е защита на правата на хората. Чрез защита на личното им пространство, на личните им данни. Сега ще ви покажа още един текст и после ще мина към въпроса на колегата отзад, наказван ли е някой. Доклади на комисията. До 25 май 20-та година това е минало. И на всеки 4 години след това, 20-та, 24-та значи, комисията представя на Европейския парламент доклад по въпроса за защита на личните данни. И особено в условията на сегашната ситуация, на конфронтация, няма да задълбавам повече, само конфронтация ще кажа, това ще става все по-сериозно. Дали някой е бил наказван? Ами имаше 650 милиона глоба за английска авиокомпания. Това добре ли е? Сега няма да казвам имена, но английска е авиокомпанията. Така, Google е много сериозно притеснен на темата. Аз още съм така под въздействието на Google.io. Особено кейнотиса нямаше в кейнотисите нито едно изявление, в което да нямаше Data Privacy. Всички. Но Джейн Фицпатрик закова цялото си изказване само на тая тема.
Секунда. Какво направих? Аха. Трите пирона разработват ли информационна система, каквато и да е? Това са трите пирона. Google го правят при себе си. При себе си. Изключително сериозно внимание обръщат на въпроса, защото Европейската комисия веднъж ги подпря. Здраво ги подпря. Десетки милиони. Има опасност да станат и повече. И запомнете, идва това бъдеще. Свърших. Това бъдеще идва.